Я па тая вечер съм решил да резна от мезето, да отуля животинският ми инстинкт и да помириша вкусът на шпека. Уви, тоя парчок салам не ще ме засити. Трябваше да помисля за алтернатива. Скъпи, да си ми виждал електронния четец. При мен всичко си ми е аналогово. То е едно червено квадратно, като таблет. А ти за дъската ли питаш? Ейте, тука е, ама лепне малко, като се мине под вода 2-3 пъти, ще е като чисто нова. Какво си направил с четеца ми? Не се ядосвай, гълъбице! Погледни го от добрата страна. Колкото и да набивах ножа додолу, стъклото не поддаде маркова електроника. Да не се ядосвам. Не се. Да не се ядосвам. Не се. Да ти нарежа малко парченце. Жената обра всички мезета. Вика, отутре на диета и то заради една дъска. Оставете това. Ами ми взе и ключа от мазата. А там каква диета имаше само? Верен режим ли я щях да съм, но уви, жената ми провали и тези планове.